1 юни 2025 година реших да присъдя на една шипка малко розички, и то различни видове, различни цветове, но са много уханни. Лелите ми ги нахвалиха и сложих на чипбъдинг около 10 на калемчета. Тук една подкора на дебело да сложих и така ще проследяваме нататък резултата, какво се е получило. Да те страх да си мушиш ръката за тази шипка. Значи слагаме рози на шипка. Тя шипката е цъфнала. Има и шипки от миналата година по нея. Но сега вече ще стане кичиста роза с много калемчета. Ще следим нататък какво ще се получи, какви ще бъдат резултатите. Чао, чао, и вече е време да присаждаме розите.